Визуализацията няма да те отведе към целите или мечтите ти. Странно е да го казвам тъкмо аз, тъй като карам повечето си клиенти да визуализират. Но има една тайна по отношение на визуализацията, която никой не ти казва. А именно, че неща като табло на мечтите или визуализиране на идеалната кариера или бизнес могат да се окажат пречка, а не трамплин към мечтите. Защо? Защото има два варианта на визуализация. И първият е този, който по-често работи. Първият вариант е тогава, когато не сме 1000% сигурни и уверени в успеха си. Не просто уверени, а знаещи, че ще успеем. Точно така. Ако имаме дори капчица съмнение в себе си, това, което визуализацията прави на подсъзнателно ниво, е да бетонира нашето съмнение. Затова в първия вариант ние визуализираме процеса. Визуализираме как правим стъпките към целта и как имаме енергия и мотивация за тях. Визуализираме как се справяме с пречки. Майкъл Фелпс, световен шампион по плуване, е визуализирал как скача във водата, как плува, прави всяко движение. И така става шампион. Второто ниво, когато сте сигурни и убедени, че вярвате в мечтата си, тогава вече може да визуализирате финалния резултат. Тъкмо, понеже много хора грешат при визуализацията, направих един безплатен чеклист за визуализация, подходяща за теб. Ако искаш да ти го изпратя, напиши в коментар визуализация и ще го получиш.